Регионална дирекция по горите София е структура на изпълнителна агенция по горите към Министерството на земеделието. Функциите са ни контролни, като осъществяваме контрол по закона за горите, закона за лова и още няколко, върху горските територии, независимо от тяхната собственост. Осъществяваме контрол и по транспортирането, съхранението и преработката на дървесина и недървесни горски продукти. Като регионалната дирекция на регионално ниво, т.е. София град и София област, двете области ни е обхвата на дейност, осъществяваме контрол върху само горска територия, малко над 400 000 хектара. Като статистика, от началото на годината сме извършили малко над 4600 проверки. Въз основа на тези проверки са съставени 103 акта за установени административни нарушения по закон за горите и закон за лова и опазване на дивеча. Задържаните вещи, предмет на нарушението, са 530 кубика дървесина, 4 МПС-та, каруци и бензиномоторни триони. Проблемите са ни, да не кажа ежедневни, но ежеседмични, агресивни нарушители. Така са формирани екипите. Те, инспекторите, работят в екипи, че винаги са по двама или трима. Преминали са курс за безопасно боравене с оръжие. Повечето от тях притежават такова служебно, както и безопасно използване на помощни средства. На 21 март при съвместни проверки от страна на Регионална дирекция по горите София и инспекция на труда, дирекция инспекция на труда Софийска област, проверките стават в района на община Ихтиман, по-точно землището на село Боярица, като между селата Боярица и Венковец на асфалтовия път проверяващите виждат три автомобила, които претоварват дървесина и спират да извършат проверка. На мястото присъства и частен лесовъд, който е представител на дружеството, което извършва добив на дървесина в общински горски територии. Същото това лице проявява агресия, като в хода на проверката нанася удар с ръка по лицето на един от служителите на регионалната дирекция. На място служителя се обажда на телефон 112, като пристигат от районното управление в Ихтиман, и след което всички вкупом отиват в управлението, дават сведения. От страна на дирекцията е подаден и писмен сигнал до районната прокуратура по случая за евентуално престъпление от общ характер. При проверката на 21-ви не са установени нарушения по закон за горите. И това е, може би, интересно. Хем не сме установили нарушения, хем пък проявяват агресия, за мен е изненадващо. Колко голяма проблема с незаконната дървесина? Колко голяма не мога да кажа, но нашата работа се бориме с това. И сме ежедневно на първа линия всички служители. Нямаме... Това искам да го заявя категорично, че не ни е страх от подобни неща. И сме всеки ден на терен и се бориме за това да няма посегателства върху българската гора. А какви са най-честите санкции? Като административни глоби, парични. Каква до каква сума варират? От 50 до 5000 лева, в зависимост от характера на нарушението.